Това е преглед на печата, Така, Димитър Пеев недоволен в 5 минути. Веле, какво ще кажа, а? Лили Иванова праднала. Тапа си срала. Наско прадна и гръмна първа английска. Крънчовете заболява сърцето. От картофките газа ли болява? Копеле, това е Жени от Survivor. Копеле, това е Жени. Watching, waiting for me to find my love. Противозачатъчни сели си, скъпи. Така, продължаваме. Миро от Каризма си намери дете на улицата. Майкъл Джексън изпусна 2 пудела. Владо Кузов. Валя топлото ми е приятел. Митю Пищова опана още 2. Еми така е. Я па то. Еми това беше прекът на печата. Сори.